През 2026 година някои пикапи се превърнаха от символи на сила в финансов кошмар. Моделите, които някога обещаваха мощност, технологии и ексклузивност, сега са изправени пред агресивни отстъпки, механични проблеми, ниско търсене и брутална амортизация. На пазара на употребявани автомобили доверието е по-ценно от конски. Jeep Gladiator се ражда с мощна идея – да вземе духа на Wrangler, да добави товарен отсек и да го трансформира в пикап, несравним с никой друг. На хартия формулата изглеждаше неустоима. Кабриолет с подвижни врати, впечатляващи офроуд възможности и авантюристичен имидж, с който малко пикапи можеха да се сравнят. През първите няколко години тази уникалност работеше в негова полза. Гладиатор беше камион за тези, които искаха да се откроят, за тези, които търсеха нещо по-емоционално, отколкото рационално. Но през 2026 година същата тази индивидуалност започна да работи срещу него. Първият удар дойде с цената. Гладиатор никога не е бил евтин пикап. В много версии началната му цена беше опасно близка до по-големи, по-комфортни, по-способни за тегляне или по-ефективни модели за ежедневна употреба. Това създаде трудно за поддържане напрежение. Тези, които купуваха Гладиатор, не плащаха просто за камион, те плащаха за идея. Проблемът възниква, когато тази идея вече не е достатъчна, за да оправдае цената. Към този натиск се добавяше още по-вреден фактор – излишните запаси. За известно време дилърите натрупваха твърде много превозни средства. Търсенето не отговаряше на очакванията и марката трябваше да увеличи продажбите чрез големи отстъпки, стимули и промоции, които намалиха реалната цена на новите автомобили. За купувач, който купува за първи път, този сценарий можеше да изглежда привлекателен. За скорошен собственик това беше лоша новина. Когато нов автомобил получава значителни отстъпки, пазарната сила на употребявания автомобил веднага намалява. Това е един от най-бързите механизми за обезценяване. Купувач, който търси употребяван Гладиатор, сравнява цените и открива, че за сравнително малка разлика може да получи нов, с пълна гаранция, по-малък пробег и по-добри опции за финансиране. След това, стойността на употребявания модел пада. Собственикът се опитва да го продаде, пазарът реагира с по-ниски оферти. Дилърите поемат автомобила предпазливо и обезценяването се ускорява. Гладиатор също страда от продуктово противоречие. Той се представя отлично на определени терени, особено офроуд, но като пикап с общо предназначение е в трудна позиция. Каросерията му е полезна, но не се откроява на фона на по-практичните конкуренти. Теглителната му способност може да е достатъчна за много потребители, но не доминира в сегмента. Окачването му, проектирано за здравина и офроуд поведение, може да изглежда по-малко изпипано в градска среда или при дълги пътувания. Разходът му на гориво също не помага в сравнение с по-модерни или ефективни алтернативи. Резултатът е пикап, който вдъхва желание, но и съмнения. Емоционалната покупка поддържа първоначалния интерес, но пазарът на употребявани автомобили работи по различна логика. Практичността, експлоатационните разходи, възприеманата надежност, постоянното търсене и препродажната стойност играят роля. Гладиатор има лоялни последователи, но пазарът му е ограничен. И когато един нишов автомобил комбинира високи цени, отстъпки за нови бройки и натрупани запаси, препродажната му стойност става уязвима. GMC Sierra EV представлява един от най-ярките примери за това как един пикап може да загуби стойност, дори преди да се утвърди напълно на пазара. Стартирането му беше съпроводено от силен имидж. Първокласен електрически камион, технологично напреднал, тих, мощен и оборудван да се конкурира в най-ексклузивния сегмент. Във версии като Denali Edition 1, началната цена се доближаваше до луксозни нива, като цифри за много купувачи се движеха около $90 000 или дори повече, в зависимост от оборудването и пазара. Посланието беше ясно. GMC искаше да продава бъдеще, ексклузивност и статус. Проблемът беше, че пазарът на електрически пикапи се променяше по-бързо, отколкото мнозина очакваха. В началото електрическият камион в пълен размер изглеждаше като неизбежна революция. Моменталната мощност, плавното возене и обещанието за по-ниски експлоатационни разходи генерираха ентусиазъм. Но след това настъпи ежедневната реалност. Купувачите започнаха да задават по-конкретни въпроси. Какво се случва с пробега при тегляне? Колко струва ремонтът на високоволтова система? Колко ще струва батерията след няколко години? Как ще се представя софтуерът с течение на времето? И най-вече, какво ще се случи, когато марката пусне по-евтини версии? Последният въпрос беше от решаващо значение.
Първите бройки Sierra EV се появиха на много високи цени, насочени към ранните купувачи, готови да платят за ексклузивност. Когато обаче се появиха или бяха обявени по-достъпни варианти, възприеманата стойност на първоначалните версии отслабна. Купувач на употребяван автомобил гледа скъп Sierra EV и се чуди защо трябва да плаща толкова много за бройка от първа вълна, когато може да изчака по-евтина нова версия с потенциални подобрения, пълна гаранция и по-малко несигурност. Това явление засяга особено електрическите превозни средства. При традиционния пикап с двигател с вътрешно горене, по-новата версия може да повлияе на стойността му, но познатите двигатели и трансмисии обикновено поддържат доверие. При електрическото превозно средство всяка година може да донесе по-добри батерии, по-стабилен софтуер, по-голяма ефективност или нови ценови стратегии. Това кара ранните модели да остаряват психологически по-бързо, дори ако физически остават нови. Sierra EV също споделя общ проблем в рамките на електрическото семейство на General Motors – платформата Ultium. Тази архитектура има огромен потенциал и е проектирана да поддържа цяло поколение електрически превозни средства. Въпреки това, всякакви съобщения за софтуерни проблеми, загуби на мощност, изтегляния от пазара или непостоянно електронно поведение тежат сериозно върху стойността при препродажба. При скъп пикап купувачът изисква абсолютна надежност. Когато възникнат съмнения, цената пада. Към това добавете и размера на автомобила. Sierra EV е голям, тежък и скъп. Може да е впечатляващ по отношение на ускорението, присъствието и характеристиките, но пазарът на употребявани автомобили не винаги възнаграждава бляскавото представяне. Той възнаграждава лекотата на поддръжка, предвидимостта и търсенето. Един първокласен електрически пикап се нуждае от много специфичен купувач. Някой, който иска голям, електрически, скъп камион с инфраструктура за зареждане и толерантност към бърза технологична еволюция. Този пазар съществува, но е по-малък от този на традиционна Sierra с двигател с вътрешно горене. Ето защо амортизацията става толкова агресивна. Ранните потребители платиха входната цена за бъдещето. Пазарът на употребявани автомобили, от друга страна, прилага отстъпка за несигурност. Той отстъпва от батерията, отстъпва от софтуера, отстъпва от появата на по-евтини версии и отстъпва от страха да не се зацикли на технология, която все още се променя. Hyundai Santa Cruz е един от най-уникалните случаи на пазара, защото не се провали поради лоша идея, а по-скоро защото попадна в трудна дефиниция. Hyundai се опита да създаде нещо различно. Смесица от компактен SUV, градски автомобил и лек пикап. Предложението имаше смисъл на теория. Много купувачи вече не се нуждаеха от огромен SUV, но искаха малко легло за транспортиране на велосипеди, инструменти, багаж, мебели или предмети за случайна употреба. Santa Cruz се насочи точно към тази ниша. Проблемът беше, че друга марка се появи в същото пространство, с по-директен и убедителен отговор. Ford Maverick промени разговора. Докато Santa Cruz се представи като вид кросовър с легло, Maverick се появи с по-ясна идентичност – компактен, достъпен, ефикасен и практичен пикап. Тази разлика във възприятието беше решаваща. На автомобилния пазар концепцията на продукта е толкова важна, колкото и самият продукт. Santa Cruz може да е бил удобен, добре оборудван и приятен за шофиране, но много купувачи не знаеха точно как да го категоризират. Maverick, от друга страна, беше разбран за секунди. Това беше малък пикап за тези, които се нуждаеха от практичност, без да плащат цената, размера и разхода на гориво на голям пикап. Тази яснота се отрази в продажбите. Maverick постигна много по-силно търсене, докато Santa Cruz остана в по-уязвима позиция. Когато даден модел започне да се забавя в дилърството, обезценяването се появява почти веднага. Новите бройки се нуждаят от стимули, отстъпките стават по-чести и употребяваните автомобили губят своята привлекателност. Отново, основният проблем е сравнението. Купувач може да погледне употребяван Santa Cruz и да открие, че нов брой има отстъпки, бонуси или агресивни условия. В този момент употребяваният автомобил попада в ценова война, която рядко печели. Santa Cruz също страда от собствената си неяснота. За тези, които търсят работен камион, може да изглежда твърде лек. За тези, които търсят SUV, отворената платформа може да е по-малко практична от затворения багажник. За тези, които търсят максимална ефективност, хибридният Maverick става по-привлекателен. За тези, които търсят имидж на здрав камион, Santa Cruz изглежда по-градски и по-малко традиционен. Тази липса на ясно дефинирана целева аудитория отслабва стойността му при препродажба. На пазара на употребявани автомобили, превозните средства с объркваща идентичност са склонни да страдат.
Хората купуват употребявани автомобили по-предпазливо, отколкото когато купуват нови. Те търсят сигурност. Искат да знаят, че ще има бъдещо търсене, резервни части, общност от собственици, добра репутация и лекота на препродажба. Ако моделът изглежда несигурен, ако продажбите му са скромни или ако се говори за евентуални съкращения на производството, цената пада, преди да възникне реален проблем. Самото възприятие е достатъчно, за да навреди на стойността му. Hyundai направи много неща правилно с Санта Крус. Дизайнът му е модерен, интериорът му може да се усеща по-изискан от някои конкуренти, а управлението му е по-близко до това на кросовър, отколкото на традиционен пикап. Но точно това е смисълът. Купувачите на пикапи обикновенно ценят усещането за здравина, стабилност и очевидна практичност. Санта Крус предлага по-изискано изживяване, но е и по-малко привлекателен за тези, които очакват пикап с силна индивидуалност. Ето защо обезценяването му през 2026 година е обезпокоително. Това не е спад, причинен единствено от механични повреди или сериозни проблеми с качеството. Това е нещо по-трудно за коригиране. Пазарът избра различна интерпретация на същата концепция. Maverick запази наратива на полезния и достъпен компактен пикап, докато Санта Крус остана интересна, но по-малко желана алтернатива. И когато едно ново превозно средство не успее да се превърне в еталон в своя сегмент, стойността на използваното превозно средство отразява това. GMC Hummer EV се появи на пазара като израз на сила. Не приличаше на конвенционален пикап, нито се опитваше да бъде. Целта му беше да направи впечатление. Беше огромен, електрически, свръхмощен, пълен с технологии и построен около много ясна идея – да демонстрира, че електрическата ера може да създаде и брутални, тежки и зрелищни превозни средства. По време на пускането му на пазара този имидж проработи. Имаше списъци с чакащи, спекулации, купувачи, готови да платят премия и усещането, че Хамер се е завърнал като символ на бъдещето. Но пазарът често е безмилостен към превозни средства, които разчитат твърде много на новостта. Когато първоначалният шок отшуми, остава действителният продукт. А действителният продукт на Hummer EV е толкова поразителен, колкото и труден за оправдаване. Първоначалната му цена беше зашеметяваща, като версиите лесно надхвърляха $100,000. За много купувачи тази цена имаше смисъл, докато пикапът изглеждаше оскъден, ексклузивен и желан. Но когато предлагането започна да се нормализира и еуфорията утихна, цената на употребяваните автомобили започна рязко да пада. Обезценяването на Hummer EV отразява една неудобна истина. Не всички електрически пикапи се обезценяват поради липса на качество. Някои се обезценяват, защото са били закупени като модерни артикули. Hummer EV има мощност, впечатляващо ускорение, усъвършенствани офроуд възможности и неоспоримо присъствие. Той обаче е и изключително тежко превозно средство, твърде голямо за ежедневна употреба и неефективно дори в категорията на електрическите превозни средства. Размерът му усложнява градските маневри, паркирането и ежедневните пътувания до работа. Теглото му влияе върху разхода на енергия, износването и практичността. А имиджът му, макар и мощен, не е достатъчен, за да оправдае завишените цени за дълго. Купувачът на употребяван автомобил анализира превозното средство с по-малко ентусиазъм. Той разглежда цената, разходите за ремонти, състоянието на батерията, наличността на части, сложността на електрониката и скоростта, с която се развива електрическата технология. Именно тук Hummer EV започва да губи позиции. Употребяван електрически пикап с цена над $80,000 трябва да убеди купувачите с много солидни аргументи. Но пазарът се чуди дали наистина има смисъл да се плаща толкова много за огромен, тежък и скъп камион, когато има по-рационални, по-ефективни или просто по-евтини опции. Батерията е един от ключовите проблеми. В електрическо превозно средство с такъв размер батерията е гигантски и изключително скъп компонент. Дори и да не се повреди, самото й съществуване поражда опасения на пазара на употребявани автомобили. Купувачът иска да знае колко дълго ще издържи, колко ще струва подмяната, каква остава гаранцията и как ще се представя през годините. Всеки от тези въпроси намалява цената, която е готов да плати. При премиум електрическите превозни средства несигурността се превръща в отстъпка. Екстрите също играят роля. Много собственици платиха за визуални пакети, специални покрития, скъпи аксесуари или много лъскави конфигурации. На пазара на нови автомобили тези характеристики повишават цената. На пазара на употребявани автомобили те често изчезват от калкулацията. Купувачът може да оцени камион със специално боядисване или ексклузивни джанти, но рядко плаща първоначалната цена.
Тази разлика се превръща в пряка загуба за първия собственик. Hummer EV остава впечатляващо превозно средство. Той може да привлича погледи, да ускорява с неочаквана свирепост за размера си и да предлага изживяване, с което малко пикапи могат да се сравнят. Но това не гарантира стойност при препродажба. До 2026 година пазарът разделя зрелището от инвестицията. И когато това разделяне се случи, Hummer EV е разкрит. Nissan Titan XD е един от най-ярките примери за пикап, хванат между два свята. Първоначалното му предложение изглеждаше интересно. Nissan искаше да предложи нещо по-силно от традиционния половинтонен пикап, но без размера, теглото и цената на тежкотоварен работен камион. На теория това беше привлекателна формула. Среден път за тези, които се нуждаеха от повече възможности, повече здравина и повече присъствие. На практика, пазарът така и не я схвана напълно. Това беше първият проблем. Titan XD не успя да убеди купувачите, търсещи истински тежкотоварен пикап, защото в сравнение с Ford F250, Ram 2500 или Chevrolet Silverado HD, той не успя да се възприеме като възможности, механично разнообразие, сила на марката и мрежа за поддръжка. Но също така не успя да спечели купувачите на по-леки пикапи, защото беше по-голям, по-скъп и по-неефективен от много половинтонови опции. В крайна сметка се озова в сива зона. А на пазара на пикапи сивата зона често е опасна. Клиентите в този сегмент знаят точно какво искат. Ако имате нужда от камион за тежка работа, търсите товароносимост и полезен товар, доказани двигатели, наличност на части, специализирани дилъри и солидна репутация. Ако имате нужда от семеен или ежедневен камион, търсите комфорт, технологии, разумен разход на гориво, добра стойност при препродажба и марка със силно търсене. Titan XD се опита да съчетае двата свята, но не се отличи в нито един от тях. Липсата на ясна идентичност отслабваше позицията му година след година. Последният удар дойде, когато Nissan реши да прекрати производството на линията Titan. Прекратяването на производството на даден модел има незабавен ефект върху пазара на употребявани автомобили. Дори ако автомобилът е механично изправни, възприятията се променят. Купувачите започват да се чудят какво ще се случи с резервните части, поддръжката, наличието на специфични компоненти и лекотата на препродажба след 5 години. Дилърите стават по-предпазливи при вземането на употребявани автомобили. Частните купувачи предлагат по-малко и цената пада. В случая с Titan XD този спад е още по-изразен, защото моделът вече имаше ограничено търсене. Той не беше доминиращ пикап или еталон в своя клас. Когато един популярен автомобил бъде спрян от производство, той може да запази определена фен база. Когато автомобил със скромни продажби бъде спрян от производство, пазарът го интерпретира като знак за поражение. Точно това се случи с Titan XD. 5,6 литровият V8 двигател е един от най-силните му предимства. Това е познат, мощен двигател, ценен от тези, които ценят относителната простота пред по-сложните двигатели. Но един добър двигател не е достатъчен, за да оправдае стойността на пикап. Titan XD също беше критикуван заради бързо остаряващия си интериор, дизайна, който не е толкова актуален от този на конкурентите му, остарелите технологии и общото усещане, че Nissan не е инвестирал достатъчно, за да го поддържа конкурентоспособен. Докато Ford, Ram, Chevrolet и GMC актуализираха своите гами, двигатели, екрани, функции за подпомагане на водача и нива на оборудване, Titan сякаш изоставаше. До 2026 година обезценяването му се дължи на комбинация от фактори, които е трудно да се обърнат. Лошо дефинирана концепция, ограничени продажби, официално спиране от производство, по-ниско търсене и имидж на продукт, изоставен от собствената му марка. Това не е безполезен пикап, нито непременно лоша покупка за някой, който го намира на добра цена и разбира ограниченията му. Но като превозно средство, способно да запази стойността си, позицията му е слаба. Ram 1500 заема специално място на пазара на пикапи. В продължение на години той беше един от най-желаните камиони за тези, които търсят комбинация от комфорт, мощност, дизайн и присъствие. Кабината му се смяташе за една от най-добрите в сегмента, возенето му се усещаше по-изискано от това на много конкуренти, а по-високите му нива на оборудване се доближаваха до лукса, без да губят имиджа си на работен кон. Но през 2026 година тази репутация започна да се сблъсква с неочакван натиск. Ram 1500 навлезе в период на дълбока промяна, а пазарът на употребявани автомобили не винаги реагира добре на големи промени. Най-чувствителният момент беше спирането на производството на 5,7-литровия Hemi V8 двигател. За много собственици този двигател беше част от идентичността на Ram.
Той представляваше звук, мощност, традиция и надежност. Имаше години присъствие на пазара, огромна потребителска база, позната механика и усещане за здравина, което носеше значителна тежест при покупката на употребяван камион. Изчезването му не беше просто техническо решение. Това беше емоционален и търговски повратен момент. На негово място дойде семейството двигатели Hurricane с редови 6-цилиндрови двигатели и двойни турбокомпресори. На хартия предложението е модерно и мощно. То може да предложи превъзходни показатели, по-добра ефективност и много силна реакция. Но купувачите на пикапи не гледат само спецификациите. Те гледат историята. И когато се появи нов двигател, който да замени любимия V8, веднага възниква въпросът: колко дълго ще издържи той на години работа, топлина, тегляне, нередовна поддръжка и голям пробег? Това съмнение е достатъчно, за да повлияе на стойността при препродажба. Пазарът на употребявани автомобили възнаграждава познатото. Двигател с дългогодишна репутация може да поддържа цената си, дори и да не е най-ефективен. Новият двигател трябва да докаже своята издръжливост в продължение на години, преди да спечели същото доверие. Ако се появят ранни съобщения за течове, проблеми с охлаждането, дребни повреди или корекции в гаранцията, възприятието се влошава бързо. Дори и не всеки агрегат да се повреди, съмнението се разпространява и цената пада. Ram Headlight 500 е изправен и пред друго предизвикателство – електронната сложност. Съвременните пикапи вече не са прости превозни средства. Огромни екрани, контролни модули, системи за подпомагане на водача, свързан софтуер, усъвършенствана електрическа архитектура и цифрови функции правят тези камиони все по-сложни машини. Това може да е привлекателно, когато всичко работи, но се превръща в риск, когато се появят грешки. Замръзващи табла, предупредителни светлини, проблеми с стартирането, нестабилни сензори или модули, които изискват актуализиране, създават много вредно усещане. Идеята, че превозното средство е пуснато преди да е напълно зряло. При нов пикап, гаранцията може да съдържа проблема. При употребяван несигурността тежи по-силно. Вторият купувач иска да избегне неочаквани разходи. Ако възприемат даден модел, като имаш твърде много нова електроника или двигатели без доказан опит, те предлагат по-малко пари. Дилърът, от своя страна, също защитава своя маржна печалба и приема автомобила на по-ниска цена. Така се натрупва амортизация. Ситуацията става по-деликатна, защото RAM се конкурира в един от най-трудните сегменти в света. Ford F-150, Chevrolet Silverado, GMC Sierra и Toyota Tundra оказват натиск върху него от различни ъгли. Ако купувачът има съмнения относно новия RAM, той може да потърси алтернативи с по-познати двигатели или различно възприятие за надежност. На такъв конкурентен пазар колебанието струва $1000. Ford F-150 Lightning беше едно от най-важните премиери в съвременната автомобилна индустрия. Това не беше просто поредният електрически пикап. Ford взе най-мощното име в своята гама – F-150, и го въведе в нова ера. Залогът беше висок, защото F-150 не е просто някакъв камион. Това е историческа икона на американския пазар, символ на работа, семейство, строителство, провинция, тегляне и издръжливост. Електрифицирането му означаваше да се изпрати директно послание. Бъдещето на пикапите също може да бъде електрическо. В началото стратегията изглеждаше перфектна. Lightning предлагаше моментално ускорение, тиха работа, добър полезен товар, модерни технологии и възможност за задвижване на инструменти, оборудване или дори къща в определени конфигурации. Това беше пикап, който се опитваше да обедини традицията и бъдещето. Освен това, той имаше подкрепата на Ford, марка, която познава пазара на пикапи като малко други. Всичко изглеждаше, че преходът ще бъде гладък. Но през 2026 година историята прие по-сложен обрат. F-150 Lightning започна да търпи много агресивен спад в стойността, защото пазарът откри, че електрическият пикап може да бъде брилянтен при идеални условия, но уязвим, когато е притиснат до краен предел, както традиционният пикап. Най-критичният проблем беше пробегът в реалния живот. При нормално шофиране, без тежки товари и по контролирани маршрути, Lightning може да бъде убедителен. Проблемът възниква, когато се наложи теглянето, една от най-важните функции за всеки F-150. При тегляне, пробегът намалява значително. При някои приложения намалението може да бъде толкова драстично, че превръща едно обикновено пътуване в афера, водена от изчисления. Собственикът трябва да обмисли къде да зареди, колко време ще отнеме, дали станцията работи, дали има достатъчно място за маневриране с ремаркето и дали маршрутът позволява пътуване без стрес.
За градски купувач това може да е поносимо. За някой, който използва пикапа си като работно превозно средство, това може да бъде основна пречка. Това беше сблъсъкът между обещанието и реалността. Lightning запази името F-150, но не винаги се представяше така, както традиционният купувач на F-150 очакваше. Камион с двигател с вътрешно горене ви позволява да заредите за минути и да продължите да работите. Електрическият зависи от инфраструктурата, времето за зареждане и условията на употреба, които могат да варират значително. Когато пазарът започна да разбира тази разлика, възприятията се промениха. Обезценяването беше подложен и на натиск от първоначалната цена. Версиите на Lightning с по-високи спецификации достигнаха високи цени, особено през ранните години на ентусиазма на електрическите пикапи. Много купувачи плащаха, вярвайки, че навлизат в бъдещето пред всички останали. Но пазарът на електрически превозни средства се движи бързо. Цените се колебаят, производителите коригират производството, появяват се стимули, версиите се преразглеждат и търсенето може да се охлади от година на година. Когато това се случи, ранните потребители са изложени на значителни загуби. Друг важен фактор е несигурността около батерията и електрическата система в дългосрочен план. Въпреки че Ford има индустриален опит и технически възможности, купувачът на употребяван автомобил все още задава трудни въпроси. Колко ще струва ремонт извън гаранция? Как остарява батерията при интензивна употреба? Какво се случва, ако автомобилът е бил често теглен? Как ще му се отразят студът, топлината или многократното бързо зареждане? Тези опасения не винаги се превръщат в реални повреди, но водят до по-ниска готовност за плащане. Lightning носи и символичен натиск. Носейки името F-150, той е подложен на много висок стандарт. Не е достатъчно да е добър електрически пикап. Той трябва да се представя като F-150, когато е най-важно. Ако пазарът смята, че служи по-добре като технологично грамотно градско превозно средство, отколкото като трудолюбив инструмент, стойността му се променя. И когато менталната категория на превозното средство се промени, цената му се промени. Chevrolet Silverado EV заема първо място, защото въплъщава почти всички фактори, които влияят негативно върху стойността на един съвременен пикап през 2026 година. Много висока начална цена, нови технологии, съмнения относно реалния пробег, противоречиви софтуерни решения, силна вътрешна конкуренция и усещането, че пазарът на тежкотоварни електрически автомобили все още търси своето равновесие. Спадът в стойността му не изглежда като просто обезценяване. По-скоро изглежда като рязка пазарна корекция в отговор на твърде високи очаквания. Името Silverado носи голяма тежест. В продължение на десетилетия Chevrolet изграждаше имидж на работа, издръжливост и американско присъствие около този пикап. Ето защо, когато електрическата версия се появи, очакванията бяха огромни. Това не беше малък експеримент. Това беше един от най-важните камиони на General Motors, навлизащи в нова ера. Обещанието съчетаваше електрическа мощност, футуристичен дизайн, дълъг пробег в определени версии, платформата Ultium и по-модерно технологично изживяване. Но началната цена създаде първия проблем. Много бройки пристигнаха с много високи цени, особено в конфигурации от начално ниво или добре оборудвани версии. За ранните потребители тази цена би могла да бъде оправдана от новостта, ексклузивността и идеята да се здобият с пикап от следващо поколение. Но пазарът на употребявани автомобили рядко поддържа тези аргументи за дълго. Когато първоначалният ентусиазъм отшумява, купувачите започват да правят обективни сравнения. И в това сравнение, скъпият употребяван Silverado EV се оказва в трудна позиция. Платформата Ultium носи технологични възможности и амбиция, но също така се превърна в източник на безпокойство. Всякакви съобщения за повреди, актуализации, електронни проблеми или изтегляния от пазара в рамките на нова архитектура влияят на стойността на всички свързани модели. В традиционния пикап купувачът може да разчита на десетилетия познати двигатели, доказани трансмисии и опитни механици. В електрическо превозно средство от следващо поколение увереността зависи от софтуера, батериите, модулите, сензорите и специализираната диагностика. Това напълно променя уравнението на препродажбата. Един от най-обсъжданите моменти беше решението за премахване на Apple CarPlay и Android Auto в полза на собствена система, интегрирана с услугите на Google. За марката това може да е част от по-контролирана технологична стратегия. За много потребители това се усеща като загуба на свобода. В епоха, в която купувачите очакват да свързват телефоните си лесно, бързо и безплатно, премахването на такава позната функция генерира съпротива. Ако определени функции зависят и от абонаменти, отхвърлянето може да бъде още по-голямо.
Този детайл носи по-голяма тежест, отколкото изглежда. На пазара на употребявани автомобили, купувачът иска да намали разходите, а не да ги наследи. Той иска превозно средство, което работи директно, без да чувства, че всяка модерна функция зависи от месечна такса. Идеята за закупуване на скъп пикап и разчитане на платени услуги влияе върху възприеманата стойност. Сама по себе си тя не съсипва продукта, но добавя слой дискомфорт към модел, който вече е изправен пред притеснения относно цената, пробега и технологиите. Реалният пробег е друг критичен момент. Silverado EV може да предложи атрактивни цифри при идеални условия, но използването на пикап рядко се случва в идеални условия. Теглянето, превозването на тежки товари, шофирането в студено време, използването на електрически аксесуари или пътуването на дълги разстояния може да намали наличния пробег. За купувач, който използва камиона като работен кон, тази променливост е сериозен проблем. Работният камион се нуждае от предвидимост. Ако всяко пътуване изисква изчисляване на енергия, зареждане и време за изчакване, практическото предимство намалява. Съществува и конкуренция в самото семейство General Motors. GMC Sierra EV споделя част от същите технологии и се стреми към премиум профил. Silverado EV трябва да оправдае цената си спрямо по-нови версии, отстъпки, корекции на оборудването и алтернативи на двигателите с вътрешно горене, които остават по-познати на традиционния купувач. Когато една марка въведе по-достъпни версии след пускането на скъпи модели, ранните потребители остават назад. Автомобилът им губи ексклузивност, губи ценовия си бенчмарк и трябва да се конкурира с по-нови, по-удобни опции. Ето защо обезценяването на Silverado EV е толкова стръмно. Това не се дължи на един единствен недостатък, а по-скоро на натрупване на предупредителни знаци. Висока цена, млада технология, съмнения относно автономността, спорен софтуер, абонаменти, платформа в процес на разработка, вътрешна конкуренция, по-студен пазар на електроенергия, отколкото в предишни години. Всеки фактор натиска малко надолу. Заедно те причиняват спад, който е трудно да се игнорира.